Здравейте, приятели! Аз съм Айханин Фая. Извънземните идват. Именно това е било съобщението на шефът на НАСА в едно от техните последни съвещания. Той е споделил, че освен нас има и още 36 отделни цивилизации. Но кои са те? Къде живеят? Какво правят и какво искат от нас? За всичко това ще разберете в този видеоклип. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че видеоклипът ви е бил интересен, образователен и забавен, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с кампанията. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Сами ли сме във Вселената? Това е въпрос, с който хората са се борили от хилядолетия, но НАСА се приближиха в търсенето и обявиха вълнуващо откритие, че има 36 извънземни цивилизации в нашия Млечен път, но НАСА предупреждават, че това откритие може да означава унищожение. Защо това откритие може да причини унищожение и как изглеждат тези извънземни цивилизации? Присъединете се към нас, заедно да се потопим към скорошното съобщение на НАСА, които твърдят, че съществуват 36 извънземни цивилизации в нашата галактика. Колко дълго хората са на Земята? Отговорът всъщност зависи от това, откъде предпочитате да започнете. Ако искате да ограничим обхвата до съвременните хора, тогава съществуваме от около 200 000 години, с цивилизацията, каквато я познаваме, дори много по-нова, на около 6000 години. Но нека да използваме друг начин за броение. Можем да разширим историята до преди милиони години. Първият осезаем човек е дошъл преди около 6 милиона години с групата примати, наречени Артипитекус. Това започва в Африка. Когато представителите на тази група са започнали да ходят изправени, това традиционно е била важна повратна точка, понеже е позволило по-свободното използване на ръцете, като инструмент за правене на оръжия и други нужди за оцеляване. Групата на австралопитеците е доминирала между преди около 2 и 4 милиона години, със способността да ходят изправени и да се катерят по дърветата. След това идва парантропът, който е съществувал преди около 1 до 3 милиона години. Групата се отличава с по-големите си зъби, което им е позволило да се хранят разделно. Хомо групата, която обхваща нашият собствен Homo sapiens, и видовете започват да се издигат преди повече от 2 милиона години, отличавайки се с по-големи мозъци. Повечето са можели да изработват инструменти и са започнали да се множат извън Африка. Нашият вид се различава с това, че преди около 200 000 години е успял да оцелее и процъфти въпреки изменението на климата по това време. Преди между около 60 до 80 000 години първите хора са започнали да излизат извън континента, в който е роден нашият род. Въпреки това, докато интелигентният живот се развил на Земята, е имало някакъв шанс същото да се случи и в други части на Вселената. Много хора смятат, че им е трудно да повярват, че само Земята от цялата Вселена може да поддържа живот. Първата сериозна спекулация за интелигентен живот извън Земята, или както твърдят някои хора, извънземните се връщат към атомистичните спекулации, популярни сред епикурийските философи в Древна Гърция и техните римски ученици. Двама философи, Демокрит и Епикур, смятат, че Вселената е резултат от случайното сблъскване на атоми. Той е смятал за много вероятно, че има други светове там някъде и че те са обитавани. Епикур е имал ученик на име Дорис, който е твърдял, че идеята нашият свят да е единственият е толкова малко вероятна, колкото ако едното ни ухо е от пшеница, израснала на огромна равнина. Както го е казвал римският епикурийски поет Лукреций, нищо във Вселената не е уникално и само следователно в други региони трябва да има други цивилизации, обитавани от различни племена, хора и зверове. Не звучи ли нещо, което очаквате да чуете за модерната епоха? Но тези идеи не са процъфтявали по това време, понеже са били твърде радикални за времето си, също и абстрактни за своя период, когато хората предпочитат това, което могат да видят и спрат. Но през 15 век идеята се връща в рамките на интелектуалния кръг. Никола оф Куза, например, е твърдял, че животът, какъвто съществува на Земята под формата на хора, животни и растения, е във висока форма в слънчевите и звездните региони. Глупаво е да си мислим, че толкова много звезди и части от небесата са необитаеми и че само тази на нашата Земя е населена и че са същества от по-ниш тип ние няма как да осъществим контакт. Трябва да се предположи, че във всеки регион има обитатели, които се различават по естество, по ранг и всички дължат своя произход на Бог, който е в центъра на обиколката на всички звездни региони. Идеята на Николай за извънземен живот е била различна от епикурийските по основен начин.
Той е говорил за хората, животните и растенията, които по-добре отговарят на това, което описваме като извънземни днес. Въпреки религиозните конотации, съвременният човек все още мисли за възможността за други интелигентни същества някъде във Вселената. Идеята е просто твърде мъчителна, за да бъде игнорирана, но днес сме подпомогнати в търсенето на извънземен живот от сложно оборудване, който може да изпраща и слуша сигнали, които могат да излъчват извънземните. НАСА е активна в търсенето на интелигентен живот в космоса и в продължение на много десетилетия Космическата агенция е тествала набор от инструменти, които роботите и астронавтите един ден ще използват за търсене на живот на други планети. Тези инструменти са проектирани да анализират ефективно мястото и състава на повърхността на планетите, луните и астероидите, което ще позволи бързи корекции на изследователската инсталация и добре информирани решения за това, кои няколко ценни проби изследователите могат да си позволят да върнат на Земята с космическият си кораб, който най-често е с ограничени размери. Инженерите на НАСА са тествали тези инструменти на нашата земна повърхност, за която се предполага, че е подобна на условия на други планети. Това е мястото, където трябва да си признаем, че завиждаме на тези момчета, тъй като някои тези места са доста екзотични. Те, например, са работили на места с страхотни гледки. Например, вулканичното поле Потрио в Южен Ню Мексико. Там пустината е формирана в продължение на милиони години от вулканичните и тектонни скали на Земята. И именно заради това много прилича на условията на Марс. Ето защо Потрио е служил като тренировъчна площадка по геология за астронавтите, датираща от ерата на Аполо. Те също са били на активния вулкан в Хавай, където лавата се е охлаждала, за да се образуват базалтови скали, подобни на тези на Марс. Идеята за това, че в началото на своята история Марс е имала гигантски активни вулкани, които превъзхождат това, което има Земята в момента. НАСА е тествала инструмент, който използва откриване на светлини, технология за обхват или ладар за картографиране, за да образува 3D, което позволява на изследователите да разберат топографията в радиус от 200 метра около тях. Начинът, по който работи лидарът, е доста прост. В геометричната повърхност на картите и надморската височина се изпращат импулси от най-близката инфрачервена светлина. Милиони точки на Земята помагат да изчислят колко време е необходимо за отскачане, след което преобразува това време в разстояние въз основа на скоростта на светлината и по този начин сканира вариациите за надморската височина. Лидарната технология е разработена преди десетилетия и сега се използва широко на Земята, полетата, изследването на вулкани до автомобилите без шофьори. Лазерната технология, подобна на лидара, разработена от Годард, е използвана на орбиталните апарати за измерване на топографията на планетите. Но наземното лазерно сканиране все още не е използвано за никоя друга планета. Един бъдещ сценарий включва ровърите, използващи този инструмент, за да помогнат на хората и изследователите да намерят обитаеми тунели под повърхността на Луната или Марс, които са били формирани преди милиарди години от течащата лава. НАСА също разработва и Гизмо. Това е ръчен рентгенов флуоресцентен спектрометър, който може да идентифицира елемента, от който са направени обектите, с помощта на високоенергийни рентгенови лъчи, оборудвани с този компактен инструмент. Астронавтите могат бързо да оценят за по-малко от 2 минути състава им. Флуоресцентният спектрометър излъчва рентгенови лъчи. Когато е поставен срещу точка, повърхността и рентгеновите лъчи изтласкват електрон от близка орбита около ядрото на атома, предизвиквайки електрона от външната орбита, за да го замени, като по този начин връща атома в равновесие. Тази маневра създава повече рентгенова или флуоресцентна енергия, която се откроява от центъра в инструмента. Принципът на работа тук е, че различните елементи в скалите и почвите произвеждат различни енергийни сигнатури. Тези енергийни сигнатури могат да бъдат начертани на графика или показани в таблица. С данните от тези изследователи могат да се изработят състава на обект въз основа на модела, генериран на екрана на инструмента, но разбира се, той е много по-мощен. Захранва се от акумулаторна литиево-ионна батерия в силициев дрейфов детектор с голяма площ, който усеща и измерва рентгенови лъчи и нанотръби. И благодарение на новото проучване, НАСА е направила изумително твърдение за извънземния живот, споделяйки, че ние можем да споделяме нашата галактика с още 36 други цивилизации. Изследователите са открили, че всички тези цивилизации могат да бъдат наистина способни за комуникация от дълги разстояния. Основното предположение за тази теория е, че интелигентният живот се развива на други планети подобно на начина, по който се е развил на Земята. За да достигнат до публикуваната от тях цифра, екипът от изследователи счита
Астробиологичните коперникови граници или условия, от които една такава интелигентна цивилизация може да зависи. Но един от тези ограничаващи фактори е изследователите да са използвали Земята като основа за живота, започнал преди около 4,5 милиарда години. Те са предположили, че интелигентният живот се е формирал не по-малко от 5 милиарда години. Какво ще кажете за втория ограничаващ фактор, който е фокусиран върху звездите? Учените изчисляват, че планетата с интелигентен живот все още обикаля около звезда като нашата, който звучи разумно, тъй като едва ли живота на Земята би бил същият, ако не бяха съществували звездите, Слънцето и Луната. Разбира се, Слънцето е доста метално богата. Има и технологични възможности, които трябва да се вземат в предвид. Екипът е смятал, че броят на интелигентните цивилизации зависи от технологичните им възможности, но по-конкретно зависи от това колко дълго те са изпращали някакъв сигнал в космоса. Това нещо може да бъде всичко, от радиопредаването на сателитите в орбита до телевизия. За да разберем, че можем да използваме технологиите, ако трябва да сме честни, ние живеем във възможно най-удачните времена, тъй като технологията през последните 100 години се е развила както никога досега. Използвайки тези критерии и правейки тези предположения, изследването е стигнало до приблизителната оценка на броя на интелигентните цивилизации, които биха могли да съществуват в Млечния път. Крайната цифра, както казва НАСА, са около 36 активни цивилизации в нашата галактика, но в никакъв случай не мислете, че сме близки един до друг. Средното разстояние до тези извънземни светове би било приблизително 17 000 светлинни години. Някой от вас знаеш ли за това изказване? Какво е вашето мнение въобще за моят нов видеоклип? Хареса ли ви? Вярвате ли в съществуването на извънземни приятели? За мен е интересно да узная. Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеа от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен. Натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!